Икономична, шоколадова и торта. Да. Здравейте, приятели! Добре дошли в Приказна кухня, аз съм Ани. А за днес съм решила да си приготвим много лесна и бърза шоколадова торта тип Баунти. Тази торта започваме с приготвянето на крема, така че извадете си котлоните и да започваме. Този крем ще приготвим от 500 мл прясно мляко, 3 супени лъжици пшеничен гриз, 100 г кокосови стърготини и 200 г подсладено кондензирано мляко. Ако нямате подсладено кондензирано мляко, не е проблем, може да го замените и с 200 г захар, но смятам, че така много повече се обогатява вкусът, който е тип Баунти и много ще ви допадне, но както казвам, не е проблем и да го замените просто с захар. Ще прибавя към крема и една чайна лъжичка ванилова есенция. Пускам си котлона да ми загрява, като ще варя крема на умерена степен. Трябва постоянно да го разбърквате, за да не ви загори. Изсипвам си 500 мл прясно мляко. Млякото все още не е завряло, но се е сгорещило, така че бързичко прибавям 3 пълни с връх супени лъжици и пшеничен гриз. Разбърквам. Ще добавя и ванилията и наливам подсладеното кондензирано мляко, както казах, 200 г. Като разбърквам. На умерена степен ще разбърквам сместа, докато се сгъсти. Ето, може да видите и крема, когато се сгъсти, какви балончета започва да образува. Вече е готов, така че свалям от котлона. Ето как изглежда и сгъстения крем. Сега към него ще прибавя 100 г кокосови стърготини и ще разбъркам хубаво сместа. Покрийте крема плътно с свежо фолио за съхранение, така че когато изстива да не хваща кора. Внимавайте да не се изгорите с крема, може просто с лъжичка да притиснете самото фолио към крема. Аз просто търпа на горещо. Така, кремът вече е готов, оставям си го на една храна да се охлажда и се вземам с приготвянето на нашия блат. В една купа ще си изчупа 2 яйца. Към яйцата ще прибавя 200 г захар. Разбивам с миксер до побеляване на сместа. Към разбитите яйца и захар ще налея 100 мл олио, 200 мл прясно мляко, студено и разбивам отново с миксер. Сега е време да сметим и сухите съставки. Към 200 г брашно ще прибавя чайна лъжица и половина бак пулвер, 2 супени лъжици натурално какао и разбърквам до пълното смесване на сухите съставки. Пресявам си сухите съставки към течните, след което разбивам добре сместа, а вие си пуснете да ви загрява и фурната на 180 градуса, като ще пека на малко под средното ниво, на включен горен и долен релтан. Тук съм си подготвила
една тава, която е с диаметър 25 см. Както виждате, вече съм сложила незалепваща хартия на дъното й. Ще намажа стените с около 10-15 грама масло, ще са ви достатъчни. Изсипвам си половината смес. Разнасям го добре по дъното. Слагам блата да се пече в сгрятата фурна, както казах, на 180 градуса, на малко по-ниско от средното ниво във фурната, като се пече горе-долу за около 20 до 30 минути. След 20-та минута отворете фурната и съвсем лекичко пипнете блата отгоре. Не трябва да бъде много мек и крехък, т.е. като все още суров, не толкова допечен, а трябва да го усещате твърдичък, така че когато изсипеме крема да не се спихне буквално от целият блат, така че трябва да е почти готов. Много лесно ще познаете, просто ако много лесно ви потъва пръст, усещате мека сместа, значи не е готова, но ако пружинира, усещате, че е по-твърдичка вече отгоре повърхността на блата, значи вече е готов и може да го извадите от фурната. Но, както казах, за ориентир, горе-долу около 20 минути вече трябва да е добре опечен. Разбира се, зависи от характеристиките на вашата фурна, така че проверявайте и следете. Ето, фурната вече загря, така че слагам да се пече. Ако все още не сте, да ви напомня да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, така че да може винаги да попадате на моите видеа и YouTube да ви известява за това и да не пропускате нищо интересно и вкусно от моята кухня. Ето го и 20 минути по-късно, вече поопеченият блат. Сега ще ви покажа отблизо как изглежда. Както виждате, е твърдичка основата, позапечене, не ми потъват пръстите. Махнах фолиото и си разбърквам отново крема, който, както виждате, допълнително се е сгъстил. Изсипвам си целият крем върху блата. Разпределям равномерно крема върху блата. Върху добре разпределеният крем изсипвам и останалата част от блата. Отново равномерно разпределям блата върху крема. Така вече наредената торта слагам във фурната да се пече до готовност или отново за около 25 минутки. Тортата вече ми е готова, пекох я от 30 минути и сега се охлажда зад мен, а през това време ще си приготвя и нашата шоколадова глазура. Разбира се, тази стъпка може да прескочите, може по този начин да я сервирате. Просто като поръсите с кокос отгоре също ще бъде толкова прекрасна, но аз искам да направя шоколадов ганаш. За шоколадовият ганаш съм си приготвила 160 грама натурален шоколад, който сега ще залея вече с завряла 160 грама сладкарска сметана. И така ще остава за около 5-10 минутки, след което ще разбъркам и ганаша е готов. Ето как изглежда и вече готовата торта. Все още е топла, няма да изчаквам да се охлажда, директно с готовият вече разтопен шоколад, нашият ганаш, заливам тортата. Хубаво разпределям ганаша и прибирам в хладилника да се охлажда поне за 4 часа. Щех да забравя нещо, вече си сложих ганаша и е време да поръса с малко кокос по края на самата торта и тогава вече прибирам в хладилника да изстивам. Приятели, ето ми и мен вече на следващия ден. Един прекрасен слънчев ден с чаша кафе и вкусна торта. Какво повече да иска човек? Тази торта бих ви препоръчала дори и за рожден ден, защото е ужасно вкусна. Въобще няма да кажете, че не е направена с толкова много масло, няма сметани, няма 10 яйца, защото знаете, хубавите ботове наистина се правят с много яйца. Затова е толкова икономична, лесна, както видяхте и бързичко се приготвя.
Единственото, което може да пропуснете, както казах, шоколадовият ганаш отгоре, може да я покриете изцяло с кокосови стърготини или с натурално какао да я поръсите с ядки. Всякакви варианти може да я моделирате според вашия вкус. Надявам се наистина да ви е допаднала тази рецепта. Ако е така, не забравяйте да оставите едно палче нагоре, абонирайте се за канала, ако все още не сте, за все така хубави и вкусни домашни рецепти. Само вижте това, не изглежда ли невероятно тази торта? Със сигурност ще искате да я приготвите, така че запишете си продуктите от priказnakuchnia.com и задължително пригответе тази рецепта за вашите най-близки хора, защото всеки иска да похапва вкусно. Никой няма да каже, че тази торта е приготвена с грис и е някаква там икономична, ефтина торта, защото не винаги скъпото е качествено и шикозно. А тази торта е шикозна. Така че едно харесване на видеоклипа, оставете ми коментар какво смятате за тази торта, дали сте опитвали такъв тип рецепти. Това беше сега от мен и от моята икономична вкусна торта с грис. Целувки, чао, до следващото вкусно и все така ароматно видео.